Аз не мисля, че в момента някой от политическите сили, които подкрепя правителството, работи за отиване на избори. Напротив, виждаме изказвания на различните политически лидери, които казват, че трябва да се осъществи ротацията, така както е замислена. Нормално е да има спорове как точно да изглежда кабинета под ръководство на Мария Габриел, но от една страна ние с нея сме убедени, че трябва да продължим този процес. От друга страна, това, което чуваме от политическите лидери, е, че те са готови да подкрепят в Народното събрание избора на следващото редовно правителство.